Ако беше по-топло, ще влея с това с въдицата и я ловя директно. Виждаш ли ги аварии? Виждам ги. Това е авария. И тук ли? Да. Туда ми един пръст. Къде? Не те фани запалята, ще е неприятно. Не, мога да ми отрежа ноката. Размер. Човешкият пръст, колко. Не, мога да ми отрежа ноката, друго някакво да направи. Такъв друг трябва да гледах морето. Да, сходиха и тия... И там разхожа. Ще видя красна мъжа, да съм и там, а ти ще си се. И то само в една ще. Да му пъснем другия. Ма Иване, Дига ли? Иване, ти момченце или момиченце се? Имаш ли хайвер? Мъшък. Се завалява. Капка или не капка, може би... Казах, ще го помоля малко да му минава. Да го погаля и му минаваме ръка. Мога ли това малко да зъвне? Ръчичките ми са с мръзнали. Капна ми на чело. Ще заваля, то закапва. Супер, скачай, хмура. Няма да. Повътре ми беше по-топло, отколкото тук в момента. Аро. Ин. Инде бе. Хайде бе. Оп, да. Прекапват това. Бе, си го морил. Морил си го, викам, бе. Начална стойка. Взе закапва наистина. Оп! Усети се.